Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добра вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. В 365-я ден от началото на войната на Русия срещу Украина и срещу демократичния свят. Спомняте ли си 23 февруари миналата година? Едва ли си спомняте какво ви е вълнувало, ядосвало, притеснявало? Едва ли в подробности. 23 февруари беше последния ден преди Путин да нападне Украина, преди патологичната му омраза към демократичния свят да върне войната в Европа и да наводни Украина със смърт, кръв и страдание. Цивилизованият свят преди една година все още не вярваше на предупрежденията на американското и на натовското разузнаване. Предстоеше болезненото събуждане в утрото на 24 февруари, но за това утре. Във Варшава Орбан и Радев свалиха гарда след срещата на лидерите на държавите от източния фланг на НАТО с американския президент Джо Байден. Двамата явни защитници на Путин в НАТО се подписаха под съвместната декларация от тази среща. Декларация, в която се осъжда остро агресивната и кървава война на Русия. Бившите соцстрани от B9, в която организация най-твърди позиции, разбира се, имат Полша и Прибалтийските републики, та B9 заявяват, че Украина има право да освободи окупираните от Русия територии в рамките на международно признатите граници. Това е много важно, защото е добре да се припомни, че тези международно признати граници включват целия Донбас и полуостров Крим. На фона на едногодишния си провал, Путин се опитва да подготви руското общество за дълга война и за много-много жертви в месомелачката й. Това става и чрез пропагандни акции, като виждате вчера организирани от властта концерт на стадион Лужники. Чуйте. О том, что прямо сейчас идет бой на наших исторических рубежах за наших людей. Много е важно да бъде отбелязано точно това, че руският диктатор вече признава, че целта му е да вземе исторически принадлежали на Русия територии. Това е абсолютно недопустимо за 21 век опит за връщане на една логика, според която Италия трябва да нападне всяка държава в рамките на Римската империя, Румъния да окупира цяла Добруджа, Турция да влезе в Кърджали и в Белград, а Израел да изчезне от картата на света. Точно за това трябва да се очаква да бъде приета от Общото събрание на ООН резолюция, която да осъди руската агресия срещу Украина. Това ще бъде направено в Общото събрание, защото, знаете, Русия блокира с правото си на вето всякакъв такъв опит в Съвета за сигурност. Няма никакво значение за истината какво говори пропагандата на Путин, включително и неговата пета колона в България, която облъчва в продължение на година, на години българите до толкова, че те обичат корупцията и кървавия диктатор Путин и отказват в смущаващо количество, според едно социологическо изследване, да подкрепят помощта за смело защитаващите се украинци. А видяхте преди малко и коментара на Чавдар Николов от Прас Прес. Той, Чавдар Николов от Прас Прес, коментира така това обявено проучване, което беше обявено преди малко. Това поведение на мнозина българи, впрочем, обяснява и защо българите са най-бедни и нещастни в Европа. Политици, купейки, се опитват да дръпнат българите към източния рай на Лукашенко, например. И Костадинов, наричан Копейкин, се вижда в ролята на един български Лукашенко, прегръщащ се с Путин, ако още е жив. А Путин може и да говори за исторически земи, но се надява в крайна сметка да се измъкне жив от кървавата кал, в която затъва. Все повече източници, между които и секретарят на Съвета за национална сигурност и отбрана на Украина Алексей Данилов, съобщава, че Русия се стреми към сделка за Украина по формулата «Земя, замяна на мир». Срещу прекратяване на войната в Кремъл, на войната в Украина, Кремъл иска Украина да се откаже от претенциите си към Крим, към Донецка и Луганска област, разбира се, в административните граници, да запази това, което е завзел до тук. Китай е посредник в тези усилия на Кремъл да намери изход от капана, в който Путин попадна. Днес и утре денят почти изцяло ще бъде посветен на годишнината от началото на войната.
как беше проспран Путин? Какво е в основата на омразата му на... към демокрациите и към Запада? Защо и какво показа агресията за състоянието на обществото в Европа и в България? Как и защо Кремъл подчини явно и тайно политици, медии, бизнеси в Европа? За всичко това ще говоря с Светлана Джамджиева, главната редакторка на Клуб Z. Добър вечер. Здравейте. Госпожо Джамджиева, благодаря, че сте с нас. Има много прояви в България, които отбелязват една година от началото на войната. Утре, например, в 18 часа в художествената галерия във Варна ще се състои, виждате, благотворителна изложба «Лице на войната». В нея украински деца, бежанци рисуват това, което нито едно дете не би трябвало да рисува – войната. В изложбата ще има картини на, видяхте преди секунди, невероятно талантливата Ника Стрелецкая, както и на други талантливи украински деца от школата по рисуване, която е спонсорирана от фондация «Открито сърце». За всичко това ще говоря пряко от Варна с Татяна Кристи. Добър вечер, Татяна. Добър вечер. И благодаря, че сте с нас. Ще ви питам и какъв е вашия коментар за тази първа година от войната на Путин и Русия. Тази изложба по повод годишнината е само част от гражданските инициативи. Още днес един пловдивчанин е започнал инициативите по повод годишнината от войната на Путин. Виждате, като с чук, подобно на наемниците на Вагнер, е изпотрошил плочите на паметника на Съветската армия. Паметник, чието присъствие в София е вече непоносима подигравка, но това е нищо за нервите на Митрофанова в сравнение с ужаса на посланника на Русия в Лондон. Виждате, улицата пред посолството в британската столица днес беше боядисано в жълто и синьо цветовете на украинското знаме. Да припомня, че за утре са предвидени шествия под девиза «България с Украина», не на руския с зет терор. В София в 19 часа пред президентството, в Велико Търново в 17.30 пред общината, в Пловдив в 18 часа пред църквата Света Богородица в Стария град, в Русе 17.30 на площад Александър Батенберг 3, а във Варна на 25, т.е. в събота в 14 часа пред общината. Българската доминираща политическа тема е желанието на хартиената коалиция ГЕРБ, ДПС, БСП с присъдружната им Има такъв народ да унищожат де-факто напълно машинното гласуване. Знаете, ГЕРБ след абсурдното решение на ЦИК даде заден ход, но не е ясно как ще се излезе от тази ситуация. Дали с доброволно прегласуване или след очакваното решение на съда. Затова и за енергийните изводи от руската агресия ще говоря с Стефан Манов, който сега е в студиото, а не както обикновено в Тулуза. Стефан Манов, да ви припомня, и бив член на Обществения съвет на Централната избирателна комисия. И да маркираме това, че явно отлагането на присъединяването на България няма да бъде отложено за юли 23-та година, както предполагаше финансовата служебна министърка. Днес при посещението си в София ресорният еврокомисар Валдис Домбровски каза, че България може да се присъедини към еврозоната през 25-та година. Разбира се, заради високата инфлация, може би и заради поправката трактора. България обаче, това е много важно, което каза Домбровски, ще влезе в еврозоната при курс, историческия курс 1,95583 лева за 1 евро. Да кажа и това, че има развитие по една тема, която следим в деня с колегите от BIRD.BG. След като беше обвинен в излъчването на пристрастна и непроверена информация по новинарския канал Ето го BFM TV, след разследване от отдел на Радио Франс, водещият журналист Рашид Мбарки беше уволнен от канала. Новинарския канал също така е подал жалба срещу неизвестно лице за, както се казва, пасивна корупция и злоупотреба с доверие. С две думи, ако не знаете за какво става въпрос, международното разследване забранените истории разкри, че BFM TV е излъчила информация, предоставена от Израелска агенция за дезинформация. Тази агенция е управлявана от бивши служители на армията и тайните служби на Израел и естествено в полза на кого? На беларуски, свързани с Москва, олигарх.
Ето и прогнозата за времето на фона на кадри на живо от Рим, прословутата пияца на Вона. С поздрав към всички, които гледате в чужбина, денят на живо или на запис. Да кажа, че утре в Западна и Северна България ще превалява. Минималните температури тази нощ 3-8, в София 5 градуса. Утре максималните температури 10-15, в София 12 градуса.